колкото повече забавяме нашата така активност в това участие, толкова по-губиме инициативата и заради това много се радвам, че дойде тук Димитър. Още 2018 година, 2019 година с него и с няколко други души човека се събрахме, хора имаше от Българската академия на науките, да обсъждаме как да можем да използваме изкуствен интелект, да създадем политически изкуствен интелект, който да бъде контрол над политиците да има. За съжаление тогава не успяхме, то беше далечно, това е преди 6 години, 7, още хората не бяха виждали какво е изкуствен интелект, така да се каже обикновено. И сега е в следващия момент, в който в един момент нататък ще бъде трудно да се спре този процес на влизането на... Така че твой ред е да продължиш. Естественият интелект, той е плод на много хиляди години цивилизационно развитие и така нататък, тренировки, интереси. А откъде се взимат интереси? Аз използвам много често думата интереси. Да, от всеки интелект, всеки човек има интереси, кръг на интереси. Това е много сложен и много интересен въпрос и той е обширен. Как се въздейства, как се формират, всеки момент различни са, зависимост от външната среда, зависимост от обстоятелствата. Те се сменят всяка секунда. Това е нещо, което е много лично, характерно за всеки отделен индивид. Зависи къде се е родил, в каква обстановка, как се е възпитавал, какви знания има и така нататък. Но в край на краищата, във всеки един момент той като индивид постъпва, т.е. върши всичко съгласно своите интереси. И реализира по някакъв начин. Той се опитва да реализира своите интереси. Разбира се, има болни организми, които се опитват да ги реализират така, че да властват над останалите. И за съжаление това е до някъде и, как да кажа, това е природна функция на развитието на организмите. Така или иначе, даже и в елементарните организми, един организъм се опитва по някакъв начин да влияе на другия и да го използва, за да може той да живее по-лесно, по-добре и така нататък, с по-добро качество на живота. Но ние, слава Богу, все пак сме достигнали до някаква степен на развитие като хора и като интелект и като общество и сега се опитваме по някакъв начин все пак тези, бих казал, доисторически начини на управление на обществото, да ги модернизираме. Във всеки случай ние се опитваме да предложим нещо такова. И тук този нов изкуствен интелект се появи много на време като машина, която може да събира, анализира, обобщава и представя големи масиви от информация. А на нас това ни трябва, за да можем да събираме, обобщаваме фактически информацията от всички, да ги наречем граждани вече, които имат собствени интереси и фактически да получаваме информация за този обществен интерес. Общественият интерес като резултат от сумата от всички частни интереси в обществото. До тук, както виждате, нищо не съм казал за никакви пари, за никакви сили, за никакви военни, за никакви там истории и така нататък, които са инструментите на властта. В тази цялата идея няма такова нещо. Има функциониране на базата на договаряне, на обществен договор. Ако предположим, че има тези всичките моменти на прилагане на властта, тогава нещата се изменят. И ние сега, на днешна дата, живеем в такова общество, в което ние сега това всичкото го виждаме. Но ние се опитваме да начертаем пътя или да дадем поне някаква искра, която да запали в хората възможността да мислят, да фантазират. Нищо не е станало на този свят без някой да си го е изфантазирал. Някой да е решил, че това е възможно.
това, което предлагаме, реализира тази наша идея. Това всичкото ви го разказах не за да ви оттекчавам, а за да мога по някакъв начин да илюстрирам идеята. А идеята в края на краищата, простичко и ясно, се формира последния начин. Ние сме за общество, в което да се реализират максимално възможностите на гражданите за създаване на обществен договор. Тоест, те максимално да участват в властта, защото за мен и властта е създаването на обществения договор. В край на краищата всичко останало идва и си отива. Хората се раждат и умират. Остават правилата, по които те живеят. И в едно общество, България, ние се отличаваме от другите страни само по какво? Само по земята, където се намираме, в рамките на какви граници сме, нали, и всички други ефективни неща, смисъл, култура, език и така нататък, и закони. Това е основното различие. Защото хората бягат от България да живеят на други места поради една проста причина. Не им харесват тези закони, искат да живеят по други закони. Така че ние виждаме бъдещето в възможността на по-широка част от българите да участват в създаването на обществения договор, писането на закони. Как ще стане? Търсим съмишленици, да седнем на една кръгла маса, заедно, и да мислим как да го направим, как да стане. Има много различни предложения, но тук вече аз няма да бъда като някакъв лидер или нещо такова, което, нали, не си го представям просто психологически, нали, който да казва кой да кара влака. В тази система тя не съществува, за да може някой да казва кой да кара влака. Тя съществува, за да може обществото да се самоорганизира. А използването на изкуствения интелект е нужно само като инструмент, който да обработва големи масиви от информация. До тук това е с представянето. Аз мисля, че го докарах до край. Добре. Значи, аз смятам, че тук хората са достатъчно интелигентни и им е ясно на тях всичко това. Пък тези, които не са, ще се постараем да ги обучаваме. Затова на мене лично по-скоро ме интересува да разбереме хората какво търсят от нас, за да можем следващия път да бъдем по-така конкретни. И заради това, както той каза, в света вече се работят по тези неща и на мен много приятно впечатление ми направи премиерът Еди Рама на Албания, който е по-висок дори от мене, и първи се сети да сложи министър на иновациите, който да бъде изкуствен интелект. По този начин той спира корупционните моменти в... Тъй, че вече се работи много хора и се надявам те сега да се обърнат и действително да организираме една бъдеща среща, в която да се обсъдят нещата, как точно да бъдат